Продължаваме със спортните теми в емисията. Григор Димитров и Анди Мъри ще изиграят двубоя помежду си от третия кръг на турнира в Майами днес. Очаква се матчът да започне не преди 21 часа и 30 българско време. До момента Димитров и Мъри са играли 8 пъти помежду си, като първата ни ракета има 2 победи. Четирима състезатели от клуб Шуменска крепост взеха титлите на държавното първенство по кикбокс, а бяха спечелени още 4 сребърни и 4 бронзови медала. Участниците от 41 клуба от цяла България оцениха домакинството на Шумен като образцово. Зала Младост отново се препълни с участници и любители на кикбокса. Кметът Любомир Христов откри държавното първенство в стиловете лоу-кик и кик-лайт контакт, като пожела на спортистите да покажат най-доброто от себе си и да победят най-добрите. Той награди двукратния световен шампион по муай-тай Християн Тотев, бронзовия медалист от световното Пламен Борисов и техния личен тренер в клуб Шуменска крепост Галин Методев, както и европейската шампионка от клуба по карате Киокушин Шумен Любомира Николова, а след това от трибуните изгледа много двубои. На ринга и двете татамита в съботния ден се водиха оспорвани битки. Шуменци участваха с група от 25 души, сред които и 9 дебютанти. Успехът беше променлив и най-подготвените продължаваха напред. Гвоздеят в програмата беше в категория плюс 91 кг. Току-що завърналият се от световното в Тайланд Пламен Борисов срещна напористия русенец Джесур Мехмед, а край ринга бяха жена му и дъщеричката му Калина, която все още не е навършила 2 месеца. Шуменецът не даде никакви шансове на съперника и с тежки удари го отказа малко след като мина минута от началото на боя. За финалите в неделния ден Шуменска крепост класира осмина. Още преди да започнат финалните срещи, стана ясно, че Полина Галинова вече е шампионка, тъй като съперничката й в категория до 60 кг при девойките младша се отказва. При юношите младша възраст Виктор Иванов 48 кг и Николай Николов 60 кг загубиха спора за титлата и останаха със сребърни отличия. Димитър Стоянов в категория до 57 кг в същата възраст, обаче се наложи категорично над Велизар Харизанов от варненския Вокил и стана шампион. Хайретин Фахрединов се бори здраво с Велин Иванов от Dream, но също трябваше да се задоволи с сребърния медал в категория 63,5 кг при юношите старша. Междувременно над татамито Николай Чолаков победи своя добър познат от новопазарския Витохол Цветан Цветанов и спечели златния медал в категория до 94 кг при мъжете в кик-лайт контакт. Бурно негодование сред изпълнените зала Младост зрители предизвика решението на съдиите да обявят за победител с 2 на 1 гласа Християн Андонов от Софийския Икен в мача му срещу Александър Александров. Така Сашо прес горчивина среброто в категория до 63 кг и половина при мъжете. Както се и очакваше, съперникът на Пламен Борисов при най-тежките не се яви на финала и шуменецът стъпи на най-високото стъпало като шампион на България. Купата Шуменска крепост спечели отборът на Боил Варна. Галин Методиев изрази недоволството си от някои съдийски решения. Вижте още. Завърши първенството, да направим равносметката за Шуменска крепост. Завърши първенството. Днеска 8 финала, от които мисля 4 златни медала, 4 сребърни и около, не знам, сигурно 7-8 бронзови. Два пъти, струва ми се, останахте недоволни от съдийските решения. Единия беше в случая с Сашко. С Сашко, с Харто, с Иван Иванов на 8-6, на 63,5 на мъже, на 63,5 на старша. Пак също към ОК и Мишо беше Михаил Пенчев, беше ощетен на 71, но имаше старша. Искам да кажа, че не от София започва България, от Шумен започва България, така че колкото да ни мачките не режат, България се знае откъде е започнала. Разширен репортаж от държавното първенство по кикбокс ще ви покажем тази вечер в спортното предаване на телевизия Шумен Карамбол с водещ Иван Серафимов. В него ще видите и последния домакински матч на баскетболистите на Шумен в това първенство. Ще ви срещнем и с пилотите Христо Манолов и Мартин Сурилов, които ще стартират в планинското състезание по автомобилизъм Валерий Великов. Отборът на Шумен 98 остана на четвърто място в финалния турнир за Купата на България по хандбал при жените.
В спор за третото място шуменки загубиха от Етър 64 с 22 на 26. Носител на трофея е Бъки Габрово, който победи Свиленград с 32 на 23. Така се разделяме. Пожелания за приятна вечер и успешна седмица.